днес новина разтърси целия град. 73-годишна жена, активна и пълна с живот, без сериозни здравословни проблеми, се свлече на пода веднага след като стана от леглото. Без предупреждение, без предварителни симптоми, без признаци, че нещо не е наред. Това, което изглеждаше като начало на нормален ден, се превърна в зов за събуждане. Може би същото предупреждение може да се отнася и за вас. Най-страшното е, че тази ситуация не е изолирана. Всеки ден милиони възрастни хора повтарят малки сутрешни навици, които изглеждат безобидни, но в действителност влошават физическата им сила, увреждат кръвообращението им, ускоряват стареенето и увеличават риска от падания, инциденти и сърдечни проблеми. Простите действия, които се случват в първите минути на деня, могат да определят дали някой ще има жизненост и независимост или ще бъде оставен уязвим от течението на времето. Днес ще разкрия 5 най-големи грешки, които възрастните хора правят, когато се събуждат. И най-важното, ще ви покажа как да ги коригирате по прост и практичен начин, за да можете да се насладите на повече енергия, баланс, свобода и умствена яснота. На всеки етап от живота си останете с мен до края, защото 5-та грешка е най-опасната от всички и почти никой не говори за нея все още. Тя тихо разрушава здравето на хиляди хора. Затова харесайте това видео, абонирайте се за канала и активирайте камбаната за известия, за да получавате още съдържание, което наистина може да промени живота ви. Представете си сцената. Събуждате се, отваряте очи и почти без да мислите, хвърляте тялото си от леглото. Автоматично е. Част от рутината е за милиони хора по света и повечето никога не са спирали да обмислят рисковете, които това действие носи. Това, което изглежда като обикновена бързина, всъщност може да бъде първата стъпка към падания, фрактури, хоспитализации или дори сериозни сърдечно-съдови събития, особено след 60-годишна възраст, когато кръвоносната система вече не реагира толкова бързо. Рязкото ставане се превръща в тиха опасност, която мнозина осъзнават, едва когато е твърде късно през нощта тялото остава в покой в продължение на няколко часа. Кръвта циркулира по-бавно. Кръвното налягане естествено спада и мускулите са напълно отпуснати. Когато се събудите и станете, без да дадете време на тялото си да се пренастрои, провокирате внезапно понижаване на кръвното налягане. Феномен, известен като ортостатична хипотония. Този рязък спад предотвратява бързото достигане на кръвта до мозъка, причинявайки замаяност, замъглено зрение, слабост в краката и дори припадък. Много възрастни хора, дори здрави, преживяват падания в собствените си спални малко след събуждане, просто защото не си дават този период на адаптация. Най-опасното е, че сутрешната ни слабост не се проявява. Понякога е просто леко замъгляване на зрението, малък дисбаланс, кратък момент на задух и защото изглежда незначителна, много хора я игнорират, докато не се случи неизбежното. Статистиката е ясна. Сутрешните падания са една от основните причини за сериозни фрактури и хоспитализации сред възрастните хора. А най-трагичното е, че много от тях биха могли да бъдат избегнати с прости действия в първите минути на деня. В древната мъдрост на будистките монаси събуждането се счита за свещен ритуал. Те учат, че начинът, по който се събуждате, задава тона на целия ви ден и с течение на времето на целия ви живот. За тях тялото трябва да се призовава към съзнание бавно, на етапи, като се уважава естественият поток на кръвообращението и жизнената енергия, като се движат пръстите, диша дълбоко, леко се разтяга, докато все още лежите. Това са практики, които монасите използват от векове, за да запазят жизнеността, стабилността и умствената яснота. Дори в напреднала възраст, а съвременната наука потвърждава днес, този подход драстично намалява риска от падания и сърдечно-съдови проблеми. Какво трябва да направите тогава? Когато отворите очи, не бързайте. Дишайте дълбоко 2 или 3 пъти. Внимателно раздвижете пръстите на ръцете и краката си. Завъртете глезените и китките си. След това бавно се обърнете настрани и седнете на ръба на леглото. Оставете краката си да докоснат пода и останете там поне 20 до 30 секунди, като въртите краката си и леко движите раменете си. Едва тогава, след като се почувствате стабилни, се изправете бавно и съзнателно.
Този малък сутрешен ритуал, който отнема по-малко от 2 минути, може да ви спаси от падания, наранявания и месеци на възстановяване. Това е разликата между това да започнете деня безопасно или да оставите съдбата си на случайността. През нощта, докато спите, тялото ви продължава да работи непрекъснато. Сърцето бие, белите дробове дишат, клетките се регенерират. Тази непрекъсната работа изразходва вода, ако не я забележите. Ето защо, когато отворите очи, тялото ви вече се събужда в състояние на лека дехидратация. И все пак много възрастни хора пренебрегват този факт и започват деня без хидратация, което предизвиква тиха верига от проблеми. По-гъста кръв, нарушено кръвообращение, нестабилно кръвно налягане и в дългосрочен план повишен риск от инфаркти, инсулти и внезапни падания. Основната опасност е, че с възрастта естественото усещане за жажда намалява, което означава, че може да сте дехидратирани, без дори да чувствате жажда. Много хора започват деня си с кафе или пропускат пиенето на течности, без да осъзнават, че натоварват още повече кръвоносната си система още от първия час на деня. И тъй като кръвта става по-тежка, сърцето трябва да работи по-усилено, за да я изпомпва. Това претоварва система, която вече реагира по-бавно с възрастта. Това е тих цикъл, който бавно изтощава жизненост. Нека ви разкажа историята на Гежа Мери на 76 години. Тя винаги се е смятала за здрава. Ходила е редовно, поддържала е къщата си подредена и е водила активен живот. Но с течение на времето тя започнала да се събужда с главоболие, умора и леко сутрешно замаяност. Мислила е, че това е просто нормално стареене. Докато един ден не припаднала в кухнята си. Малко след това се събудила в болницата. Диагнозата била изненадваща. Лека дехидратация и хипертония. Отнело само да развие навика да държи чаша вода до леглото си и да я пие след събуждане. И в рамките на няколко седмици симптомите й почти напълно изчезнали. Сред будистките монаси съществува едно древно учение. Преди тялото да действа, то трябва да бъде почетено с това, което го поддържа. Водата е първата храна за деня. Течната жизнена енергия, която пречиства тялото и го подготвя за съзнателно движение. Пиенето на вода след събуждане не е просто биологична нужда. Това е акт на уважение към храма, който е тялото. Тази мъдрост на предците ехти в съвременната наука. Хидратирането веднага след събуждане подобрява кръвообращението, стабилизира кръвното налягане и повишава умствената яснота. Какво трябва да направите тогава? Преди да мислите за новини за кафе или социални медии. Пийте вода. Дръжте чаша наблизо, лесно достъпна. Ако е трудно, започнете с малки глътки. Ако желаете, добавете няколко капки лимон, за да стимулирате естествено храносмилателната си система. И не забравяйте, че жаждата е забавен СС сигнал от тялото ви. Истинската защита се случва преди да пристигне. Този прост ежедневен жест може да бъде тихият щит, който защитава живота ви в продължение на десетилетия. За много хора денят наистина започва след първата глътка кафе, аромата, топлината в ръцете ви, усещането за събуждане. Това е почти свещен ритуал. Има един мълчалив детайл, който повечето хора пренебрегват. Пиенето на кафе на гладно, особено след 60 годишна възраст, може да бъде един от най-лошите навици за здравето. А най-опасната част е, че щетите не се появяват веднага. То се натрупва бавно, като невидима пукнатина, която един ден кара цялата структура да се срути. Когато се събудите, тялото ви е гладувало в продължение на много часове. Нивата на кръвната захар са ниски. Енергийните резерви са изчерпани и стомахът ви е изключително чувствителен. Като наливате чисто кафе в тази среда, рязко увеличавате производството на стомашна киселина без храна, за да защитите стените на стомаха. Тази киселина започва да атакува вътрешната лигавица, насърчавайки гастрит, киселинен рефлукс, коремен дискомфорт и дори язви. За тези с анамнеза за храносмилателни проблеми, много често срещани сред възрастните хора, този малък ежедневен жест може да бъде спусъкът за сериозни усложнения. Нека ви разкажа историята на Ген Джон на 75 години, в продължение на повече от 40 години. Той поддържал същия навик, събуждал се, приготвил силно кафе и го пил преди всичко друго. Той вярвал, че това е тайната на неговата траурна енергия. Но постепенно той започнал да страда от стомашни болки, парене в гърдите, чревно дразнене и в крайна сметка от тежък киселинен рефлукс. Едва когато диетолог обяснил въздействието на този навик, Ген Нежен Джон се променил.
Той започнал да яде малка порция твърда храна, преди да пие кафе или банан, шепа ядки или парче пълнозърнест хляб. В рамките на няколко седмици дискомфортът, който носил години наред, просто изчезнал в мъдростта на будистките монаси. Има основен принцип. Преди да стимулирате тялото, го укрепете. Ето защо дори по време на интензивни духовни практики, монасите ядат малки леки ястия преди всяка силна стимулация на нервната система. Те разбират, че вътрешният баланс е крехък и жизнената енергия трябва да се уважава, а не да се насилва. Тази вековна грижа защитава стомаха, сърцето и дори емоционалната стабилност, създавайки солидна основа за посрещане на деня. Какво трябва да направите тогава, преди да изпиете сутрешното си кафе? Консумирайте нещо леко и питателно. Това може да бъде банан, шепа ядки, парче пълнозърнест хляб или дори обикновено кисело мляко. Не е нужно да е голяма закуска, достатъчно е малка основа, за да защитите стомаха си и да балансирате усвояването на кофеина. Тази проста промяна може не само да премахне тихите дискомфорти, но и да подобри настроението, енергията и дори качеството на съня ви с течение на времето. Не забравяйте, че укрепването на тялото ви, преди да го натоварвате, е форма на мъдрост, която обхваща векове. Много хора се събуждат с усещане за лека скованост в краката, раменете или гърба си и просто я игнорират. Те стават, разтягат се бързо, правят няколко крачки и продължават с деня си. Сякаш нищо не се случва. Проблемът е, че тази сутрин сковаността, толкова често срещана при хора над 60 години, не е просто мимолетен дискомфорт. Това е тих сигнал, че тялото се нуждае от повече грижи, особено в първите минути на деня. Пренебрегването на това предупреждение може да увеличи риска от разтежения, мускулни травми и падания, което за възрастните хора може да има сериозни и трайни последици. По време на сън тялото ни остава почти неподвижно с часове. Мускулите остават отпуснати, кръвообращението се забавя, а синовиалната течност се утаява. Лубрикантът за ставата се утаява, което прави движенията да се усещат сковани при събуждане. Ако се опитате да се движите твърде бързо, без да дадете време на това естествено смазване да се нормализира, в крайна сметка натоварвате мускулите и ставите, които все още спят. Това създава идеалната среда за малки разкъсвания, навяхвания и дисбаланси, които могат да доведат до опасни падания. Всичко това се случва тихо, често без незабавна болка, но щетите се натрупват и могат да се появят по-късно. Нека ви разкажа за Гижа Маргарет, на 79 години. Винаги активна. Тя обичаше да става рано и да се грижи за къщата. Въпреки това започна да усеща тежки крака, когато се събуждаше, но настояваше да ходи бързо до банята, докато един ден коленете й се подкосиха. Тя загуби равновесие и падна настрани, удари бедрото си в ръба на леглото. За щастие, нямаше фрактура, но Гижа Маргарет прекара седмици в страх да стане сама. Зависеше от помощ за малки задачи, всичко това, защото не спазваше времето, необходимо на тялото й да се събуди напълно. В философията на будистките монаси има основен принцип, наречен съзнателно пробуждане. Те учат, че когато се събудите, тялото и умът все още са в преходно състояние между света на покоя и света на действието. Прибързаното движение се разглежда като неуважение към физическата природа на човек. Затова те посвещават няколко минути на нежни движения, леки разтягания и дълбоко дишане преди всяка интензивна дейност. Този ритуал запазва не само физическото здраве, но и умствената енергия и емоционалната стабилност през целия ден. Какво трябва да направите тогава, когато се събудите? Дайте на тялото си няколко минути да се адаптира. Все още легнали. Раздвижете пръстите на ръцете и краката си, леко завъртете глезените си. Бавно изпънете ръцете си над главата. Седнете на ръба на леглото, внимателно изпънете гърба си и движете врата си леко от едната страна на другата. Тези малки жестове активират кръвообращението, подготвят ставите ви и укрепват нервно-мускулната система за предстоящия ден. Прекарването само на 2 или 3 минути в тази практика може да добави години автономност, баланс и качество на живот. Това е вашето тяло, което иска малко повече уважение и предлага в замяна трайна жизненост. Сега стигаме до най-опасната грешка от всички. Тази, която изглежда малка и едва доловима, но тихо краде силата ви, стабилността ви, дишането ви
и дори увереността ви. Много хора дори не осъзнават, че я правят, защото това се установява толкова фино като невидим навик. Но с годините това се превръща в един от основните фактори за падания, загуба на мобилност и физическа крехкост. И може би без да го осъзнавате, го повтаряте всяка сутрин. Грешката е проста – да не се грижат за стойката. След събуждане, много възрастни хора стават с прегърбено тяло, отпуснати напред рамене, наведена глава и свит торс. Това е поза, която освен че проектира образ на слабост, затруднява дишането, компресира вътрешните органи и нарушава баланса на центъра на тежестта на тялото. С други думи, започвате деня, дишайки лошо, движейки се с по-малко баланс и натоварвайки неправилно ставите и мускулите си. Всичко това експоненциално увеличава риска от замаяност, спъване и инциденти през първите часове на деня. Тази лоша сутрешна стойка причинява дълбоки и невидими последици. Компресията на гръдния кош намалява оксигенацията на кръвта и по-малко кислород означава по-малко енергия, повече умора и по-голямо психическо объркване. Освен това, прегърбеният торс променя функцията на червата, забавя храносмилането и насърчава проблеми като подуване на корема, газове и запек. И това не спира до тук. Проучванията показват, че стойката влияе пряко върху настроението и паметта. Колкото по-прегърбени сте, толкова по-голяма е склонността към тъга, обезсърчение и несигурност. Всичко това започва тихо с първите стъпки, които правите, когато ставате от леглото. Нека ви разкажа за Гежа Хелън на 81 години. Тя винаги е била активна, обичала е да се разхожда, обичала е да чете и е обичала да разговаря с семейството си, но с течение на времето, без да го осъзнава, започнала да става вече прегърбена и да гледа надолу към земята. Първо се появи леко замаяност, после леко пътуване у дома, а накрая и падане, което я остави неспособна да ходи правилно в продължение на месеци. Всичко това, защото тялото й, прегърбено всяка сутрин след събуждане, бавно загуби центъра си на равновесие и способността да реагира бързо на малки грешки. Това, което изглеждаше просто като начин на ходене, всъщност беше тихият знак, че нещо много по-голямо е изложено на риск. В философията на будистките монаси, стойката се счита за физически израз на жизнена енергия за тях. Когато се събудите, ставането с изправен гръбнак, подравнени рамене и поглед, гледаш напред, е жест на уважение към живота и собствения ви път. Това осъзнаване на тялото не е за суета, а за здраве. То запазва целостта на мускулите, костите, дишането и дори умът, движещ се с присъствие и достоинство след събуждане, е една от тайните на стареенето. Силен, ясен и независим. Какво трябва да направите тогава, преди да се изправите, докато все още седите на ръба на леглото? Разтегнете гръбнака си, сякаш се опитвате да пораснете с няколко сантиметра. Поемете дълбоко въздух. Издърпайте раменете си назад и дръжте брадичката си успоредна на пода. Когато поставяте краката си на земята, дръжте торса си изправен, а погледът ви е на нивото на очите, никога към пода. Всяка стъпка, която правите през първите няколко минути сутринта, трябва да бъде съзнателно усещана, чувствайки цялото ви тяло да работи в хармония. Тази проста корекция на стойката не само защитава физическата ви сила, но и подхранва умствената ви яснота, увереност и връзка с самия живот. Никога не подценявайте силата на първите си движения за деня. Начинът, по който ставате всяка сутрин, оформя начина, по който ще остареете и повече от това, той оформя способността ви да останете свободни, независими и пълноценни, не само тялом, но и умствено и духом. Коригирането на стойката ви е подарък, който си давате всеки ден и в бъдеще това ще промени всичко. Може би след като чухте всичко това, сте си помислили: «О, но аз винаги съм правил тези неща и нищо лошо не се е случило». Това е много често срещана и напълно човешка реакция. Когато имаме навик от години, мозъкът ни създава фалшиво чувство за сигурност. Той вярва в това, защото нищо лошо все още не се е случило. Нищо няма да се случи, но човешкото тяло не работи по този начин. Тялото е като мост, който постепенно натрупва невидими пукнатини, докато един ден, без предупреждение, не се поддаде. Големият капан на времето е, че действа тихо. Много лоши навици не предизвикват незабавни ефекти.
Те бавно износват кръвоносната ви система, баланса ви, мускулната ви сила и способността ви да реагирате. Отвън всичко изглежда наред, но отвътре малки дисбаланси, малки наранявания, леки спадове в адаптивността се натрупват, подкопавайки основата, която поддържа вашата независимост. И когато се появи първият голям страх, оттам падане, инфаркт, припадък, се чувства сякаш се е случило внезапно, когато в действителност е резултат от години игнориране на фините знаци. В много източни традиции, включително сред буддийските монаси, има една много мъдра фраза. Това, което правите днес тихо, изгражда или разрушава вашите утрешни малки актове на грижа. Малките жестове на уважение към тялото ви са като невидими семена, засявани всеки ден и точно както дървото отнема години, за да порасне, да изгние, тялото ви също се натрупва тихо. Влиянието на ежедневните ви избори. Ето защо, когато говорим за сутрешни навици, не говорим за нещо глупаво. Говорим за вашата бъдеща свобода. Ако до днес сте ставали от леглото по какъвто и да е начин, пренебрегвали сте хидратацията, пили сте кафе на гладно или сте се движили твърде бързо, това не ви осъжда. Напротив, човешкото тяло е невероятно в способността си да се регенерира. Когато започнете да правите правилните неща, малките промени днес могат да прекъснат тихите процеси, които, ако не бъдат контролирани, биха довели до болезнени ограничения. Утре. Това е като промяна на посоката на кораб. В началото промяната на курса изглежда малка, почти невидима, но с течение на времето ви води до съвсем различна дестинация. Така че преди да се замислите, това няма да се случи на мен. Запитайте се. Какво бъдеще искам да изградя от сега нататък? Защото няма значение на колко години сте – 60, 70, 80. Истината е, че докато има живот, все още има време да правите нещата по различен начин. И всеки малък акт на грижа, който предприемете днес, е тиха инвестиция във вашата свобода, сила и радост, които да живеете в продължение на много години напред. Ако сте стигнали до тук, вече сте доказали, че сте различни. Докато мнозина продължават да повтарят едни и същи навици, без да мислят или да се питат, вие сте избрали да направите най-трудното нещо, да потърсите осъзнатост, и това е истинското начало на всяка трансформация. Простият акт на разбиране как малките ви ежедневни действия оформят бъдещето ви, вече ви поставя на пътя към дълголетие, жизненост и свобода, защото не времето определя как ще променим изборите, които правим всеки ден. Сега знаете ли какво изглежда малко? Бавното ставане, хидратирането след събуждане, храненето преди кафе, внимаването за стойката и първите движения всъщност е огромно. Тези детайли, игнорирани от толкова много хора, са тихата основа, която запазва вашата сила, баланс и независимост. И повярвайте ми, никой наистина не разбира важността на тези неща, докато не дойде денят, в който те изчезнат. Но не е нужно да чакате този момент. Вече имате силата да промените хода на вашата история. Всяка сутрин е нова възможност да засадите жизненост, баланс и защита за вашето бъдеще. Не е нужно да е перфектно. Не е нужно да е радикално. Просто трябва да започне с уважение. Уважение към тялото, което те поддържа, към живота, който пулсира в теб. И към историята, която все още иска да бъде изживяна с радост и свобода. И колкото повече почитате тези малки моменти, толкова повече тялото ви ще реагира с енергия, лекота и присъствие. Остаряването не е задължително да означава упадък. То може да означава мъдрост, тиха сила и вътрешен мир. Ако нещо, за което говорихме днес, е докоснало сърцето ви, знайте, че не е било случайно. Вселената винаги поставя знаци по нашия път. Просто трябва да сте внимателни, за да ги видите. И може би това видео беше вашият знак, напомнянето, че вашата история все още се пише и че имате пълното право да я напишете с осъзнатост, любов и сила. Вашето тяло е вашият първи дом и всеки жест на грижа е начин да му благодарите за всичко, което вече ви е дало. Това е за днес. Стигнахме до края на това видео и не забравяйте, че вие сте ключова част от този канал. Чувствайте се свободни да споделите мислите си в секцията за коментари. Ако не сте сигурни какво да коментирате, просто напишете 100. Освен това, ако сте нови и все още не сте се абонирали за канала, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете иконата на камбанката, за да не пропускате полезни и информативни ежедневни видеа.
Благодаря ви за гледането.